Малко пак ще въведа, тъй като и днес има хора, които до сега не са били. Ние сме JD1, направи поне едно добро. Така сме го кръстили, защото идеята ни в началото беше да научим децата си да бъдат по-добри. Да ги научим да забелязват нуждаещите се и хората, които имат нужда от нещо. Постепенно обаче идеята ни прерасна в нещо повече и се превърна в, ще използвам тази така думичка служене, защото тя ми е от любимите думички, защото най-важното нещо, което можем да правим, е да служим на другите. И в един свят, който ни представя и ни залива постоянно с лошите новини, ние искаме да правим нещо различно. Говорихме си с Влади, който събира капачки, повечето от вас го познават. Говорихме си с Теодор, който пък търси добрите новини. Тази вечер ще си говорим с Милена Атанасова. Няколко пъти Миленка ми казва, аз не трябваше да съм тук, аз не съм подходяща сред тези имена и други такива. Аз ще ви докажа тази вечер, че тя е подходяща, ще докажа и на нея. Защото аз искам да си говорим за тези хора, които правят добро. И колкото и да не се чувстваш, че си такъв човек, аз мога да ти докажа, че си и смятам, че си един добър пример. И когато писах рекламата, написах, че си сърце, че си голяма душа, че си човек с голямо очи и го мисля и го вярвам. Аз съм човек, който много усеща хората. И всъщност, когато ми звънна, за да ми кажеш, аз дори не знам откъде, всъщност не зная ти откъде знаеш за нас, сега ще те попитам, но когато ми звънна и ми каза, искам да работим заедно, можеш ли да дойдеш, на мен ми беше ясно, че това е моят човек. Всъщност, тя се опита след това да ме пребута и на по-така високо стоящите в иерархията от нея колеги, обаче на мен това ми е сърцето. И за мен Милена е едно голямо сърце, затова искам да ви запозная тази вечер с нея. Ще направим един разговор за доброто и след това ще направим нещо ново, което започваме в тези срещи. Миленка ще ни помогне да изработим, как се казва Миленче, стъклопис. Ще се направим на ето тези рамки. Взели сме тук всичко необходимо и заедно ще ги подготвим за един базар, който смятаме да направим. Всеки от вас може, ако си изработи картинката, след това да си я купи. Като паричките ще отидат, разбира се, за да помогнем на хората да имат едни малко по-светли празници. Защото всеки заслужава, поне на празниците, да има нещо повече и по-ки топлинка. А има хора, които, колкото и да ни се струва на нас невероятно, има хора, които си лягат гладни. Има хора, които нямат храна. Има хора, които са сами. И ние сме тези, които трябва да променим това. Държавата е забравила за тези хора. Обаче ние не сме. И за да се промени една държава, първо трябва да си променим нашия град и средата около нас. Това е нашата идея и това искаме да правим заедно. Затова искам днес да ви запозная с Милена. Здравей, Миленка. Митко, микрофона на Миленка. Чакай. Добре, и можем да седим. Техниката понякога не е на наша страна. Добре, искам да ми кажеш, всъщност, спомняш ли си ти, кареше да ми се обадиш? Да, спомням си, естествено. Всъщност имаше едно дете в нужда при нас, имаше нужда от дрежки
и имаше кампания в интернет за една жена, която търсеше дете, на което да дари дрежки. И свързвайки се с нея, разказвайки за организацията ни, и тя се сети за теб, даде ми телефона и каза: това е вашия човек, трябва да й се обадите. И аз всъщност дори не знаех с какво можем да бъдем полезни ние на теб, ти на нас, но така. Силвия ми даде номера, фамилията не си спомням. Да, това е другия човек, който също ще ви запозная. Силвия също е един от добродетелите и доброволците във Варна, които страшно много помагат. Всъщност това са хората, с които обикновено се консултирам, когато имаме нов човек. И ние много често се питаме един друг: познаваш ли го? Защото знаете, че когато става въпрос за доброволчество, разбира се намират и хора, които злоупотребяват. Поради тази причина се налага ние да си обменяме информацията. Аз така на шега си ги наричам мафията, защото като се наложи, почваме да се звъним една на друга и да се питаме: ти познаваш ли еди кой си, познаваш ли го, бил ли е при тебе, нали, помагаш ли си. В момента има и още една дама, която е в София и която също се включва много често. Така че това е много хубаво да си имаш хора, които те подкрепят. И Миленка ме покани тогава на среща. Каза: ела, да видиш какво правим. Ела в нашата... Дойдох, ти ми показа много неща, показа ми какво да правите, запознаме с началниците и каза, че по-добре да контактувам с тях. Обаче на мене сърцето ми влезе и тук, защото аз видях на среща си човек, който иска да прави добро. И видях човек, който не просто работи подобно нещо, а човек, който живее с това, което прави. Видях един човек, който умее и знае как да разбира хората, и другото, което е, обича ги със сърцето си. И съм убедена, че ти си човек, който дава и прави добро и го прави със сърцето си, а не защото работи това. И ми е много важно това да го отбележим, че доброволчеството може понякога да бъде и работа, но ти можеш просто да го работиш, ама можеш и да го живееш. Влади на първата ни среща каза, че ние не мислим по един начин, а ние живеем по един начин. Това усетих в теб и затова толкова много държа на теб и затова толкова много държа на тази среща. Сега ще те върна по-назади и искам да ми разкажеш как... Всъщност се оказа, че... Айде, преди това ще кажа, че ние се познаваме от по-преди това. Не толкова се познаваме. Миленка работеше в един магазин. Да, всъщност не се познавахме. Да, ние живеем до магазина. И тя беше запомнила Митко, след това се сети, нали, и за мен. И аз после се сетих, тя беше с доста променена прическа по него време, когато се запознахме. Но всъщност се оказа, че ние още тогава, как от касата на магазина, се оказа в позицията на човек, който работи добро. Аз в момента исках да представя себе си като Милена, а не като част от асоциацията, която представлявам, по тази причина, че за мен това не е работа. Аз го правя абсолютно през цялото време, не само от 8 до 5, правя го и в почивните си дни, това е ежедневието ми. И съответно дори когато работех в магазина, го правех и тогава. Купувах на хора, като видя, че някой няма достатъчно средства да си купи нещо, му купувам от магазина. Като видя, че някой има нужда от нещо, нося му дрехи или нещо друго. То просто си е моето. Не си беше, то си е моето. И аз явно си ходя с него навсякъде. И докато работех в магазина, исках да ставам машинен инженер и това и учех. Но усещах, че не е моето и че няма да ми се получат нещата и просто се прехвърлих да уча социални дейности. И всъщност, учейки това, знаех, че трябва да имам стаж. И стажа ми беше доброволчество. Аз с това съм започнала кариерата си. С доброволчество. Бях доброволец 6 месеца, всеки делничен ден
по 2 часа при една жена на 96 години в пълна деменция. Тя си мислеше, че е на около 30 години, с 2 малки деца и всъщност трябваше да стоя всеки ден по 2 часа при нея, за да може дъщеря, която й беше личен асистент, да може да излезе малко и да има някаква социализация. И тази жена, тя така ми легна на сърцето, просто то не беше за мен доброволчество или задължение да си изкарам стажа, ами просто аз ходих при нея с желание и даже учех си там около нея. Тя просто трябваше да стои затворена в стаята, защото сама, нали, може да направи нещо. И тя си готви, си чисти, прави някакви баници, нали, формално, гледа децата. Аз просто съм там около нея, поемам от нейната енергия, грижовност и така. После, виждайки в асоциацията, че аз правя това пак по същия начин с сърцето си, те пък ме поканиха при тях и така. Вече съм част от една организация, която ме е изградила всъщност като човека, който съм. Защото аз съм по-експанзивен човек, по-емоционален. Имам нужда малко така да бъда вкарвана в някакви коридори на поведение, което е правдоподобно за възрастта ми, защото иначе доста хора злоупотребяват с тази доброта. И всъщност добротата е едно субективно понятие. И аз наистина не се категоризирам като добър човек. В смисъл, това, че правя нещо, не ме прави добра. Това е... Не знам, за мен това е морална отговорност. Например, скоро една моя приятелка почина внезапно и в неделя трябва да изтруваме 40 дни. Нейното семейство не е от Варна и съответно тя тук по принцип беше сама. И сега в блока няма кой да й направи некролог и аз си направих некролог и целият вход ми говори колко съм добра. Не съм добра, какво съм направила? Един некролог. Той е напълно... Ние трябваше скоро да гледаме снимки от рождения и ден, разбирате ли? И такива неща, това не ме прави, не знам, не ме прави добра. Не го разбирам така, но щом така изглежда във вашите очи, значи може би е. Ако ти не го усещаш, че си добра, това означава, че си такава по душа, разбираш ли? Ако не ти тежи да ги правиш всичките тези неща, това означава, че ти вече си го намерила това и ти си го имаш отвътре. Въпросът е обаче, че страшно много хора си го имат, обаче не го правят. Защото, за да тръгнеш да се занимаваш това, с което ти се занимаваш, и за да тръгнеш да можеш да издържиш с една баба с деменция и това да ти доставя удоволствие, извинявай, обаче не може да го направи всеки. Има хора, които с деменция не могат да издържат собствените си близки, а камо ли да отидат да се грижат за чуж човек. Така че не ми обяснявай. Добре, нали, то стана ясно на хора. Аз няма нужда да обяснявам. Разкажи ми малко за твоите, сега ще се позволя да кажа баби, защото те са такива сладури и са толкова интересни. Разкажи маничко за това, което правите с тях. Моите баби са дами, не са баби, в по-зряла възраст. Всъщност съм социален работник в Център за социална рехабилитация и интеграция на възрастни жени, които са самотно живеещи, с ниски доходи, в риск от маргинализация, нали, да останат в социална изолация. И тези възрастни жени са примерно на около 80 години, загубили са децата си, съпрузите си или децата им са в чужбина. И не знам какво да разкажа. Просто те са ми едно голямо семейство, обичам ги, не трябва да е така, аз трябва да работя там, трябва да съм желязна, не трябва да имам емоция. Обяснявам им, че нямам емоция. И те знаят, че няма. То цялото ми семейство е моето лично семейство и те са като едно общо. Моя син им е като един внук. Постоянно някой му носи шоколадче, бомбонка, играчка. Сега по Коледа ще имаме 10 играчки на елхата, донесени от тях. И
Мислейки си днес какво да ти разкажа, точно това се сетих по време на пандемията. Имахме консултации по телефона, телеасистенция и се обаждам на една жена, която по принцип е по-интровертна, не общува особено много. Не обича да разказва за себе си и трябва в пряк контакт така по-трудно да сподели нещо. Обаче я хванах в някаква такава в едно емоционално състояние, в което тя почна да ми споделя. И ми сподели доста лични неща, които преди това не беше разказвала. От 1 година е в асоциацията. И час след като се чухме, дойде в офиса и ми донесе една кърпичка, която майка и когато е била на 17 години е избродирала. И тази кърпичка е в къщи. И якичка ми донесе. И аз си купих специално черна рокля да си слагам яката. И тя като ме видя на едно тържество с яката и вика: ма ти я носиш, ма как няма да я нося? Тя ми е... Толкова са ми емоционални. По тази причина водя и група Традиции, бич и култура. И там си разказваме за тези емоционални моменти. И всяка разказва някаква история, която е преживяла, защото нали, те са си наши лични, ние не си ги споделяме по принцип помежду си, но много са ми емоционални тези моменти. Трябваше тук да ви донеса наистина розовата кърпичка от майка и да я видите. Значи тази жена е на 80, майка ѝ е избродирала на 17, представете си тази кърпичка на колко е години. Има много интересни образи там. Те не са просто едни дами, а са от най-различен тип са. И мене много впечатляват всеки път, защото като започнеш от Жени, която... Тя е бивш сценограф. Жени е идвала, между другото, на наши събития тук, която е поетеса, прави сценарии и всякакви други, ръководител на група е. Останалите пеят, танцуват, правят 6 вида дейности. Да, разкажи малко за тези дейности, защото тя всяка една е нещо уникално. По принцип всички искат да работят с деца и като чуят възрастни хора и се представят едни смачкани баби, които не могат нищо да правят. Тези жени са всички с някакви професии. Били са педагози, били са аптекари, счетоводители, инженери. Те са интелигентни хора без среда. Просто нямат социална среда. И ние им предоставяме 36 вида дейности. Музика, рисуване, танци, английски, компютри, има холистична медицина, холистично хранене, кинезитерапия, правят доста там упражнения, гимнастики. Учат се на здравословен начин на живота. Нашата всъщност главна цел е учене през целия живот. И тези хора, те продължават да се учат, но както те се учат от нас, така ние се учим от тях. Другото интересно, което всъщност е така важно за нашия център, е, че капацитета, който всъщност общината е определила, е 45 човека, но изтичайки срока на договора им, никой не иска да си тръгва и всъщност ние работим с 86 човека. За останалите от 45 до 86 всички ние сме доброволци. И всичко е доброволчество. И после ми разказвай колко не сте добри. Искаш да ми разкажеш сега за най-новата си мечта. Тя знае за какво я питам. Аз я питам за една конкретна, но може да разкажеш и за другите. Аз по същия начин приемам и моите приятели в близкия ми кръг и когато видя, че някой нещо емоционално не се чувства добре, току-що и разказах дори, една моя приятелка се раздели с съпруга си, емоционално не се чувстваше добре и аз за рождения ден реших да й подаря час при психолог. Но не кой да е психолог, а логотерапевт, който познавам и наистина е много качествен специалист. И отивайки на среща с логотерапевта,
Моята приятелка в момента учи магистратура и е пример съответно за децата си, вместо да е в емоционална дупка, тя в момента израства. И ние, нашата асоциация, в която работи с деца с аутизъм, освен с тези възрастни хора. И съответно аз някак се чувствам, че там сме покрили децата, покрили сме възрастните, когато мога да помагам на хора в нужда. И съответно моята мечта, кауза или това, което в момента реших, че искам да се занимавам, е да работя с хора лишени от свобода. Това ми е новата кауза. Аз го чувствам, че това ще е каузата на професията ми, защото още докато учех, знаех, че искам да се занимавам с хора лишени от свобода и винаги съм гледала някакви филми и си мислех, че искам да работя с някой с много тежка присъда и да видя наистина тези хора променят ли се или не. Бори винаги ми казва, че аз като поискам нещо и Господ ми праща знаци, защото ние имаме така добра връзка с него. И бях на една среща на социалните услуги, пак исках да бъда доброволец и си дадох CV-то, да им казах да ме ползват за каквото искат, защото аз мога да организирам събития, мога да правя рекламни материали, мога да правя презентации, ментор съм, обучител съм, наставник мога да бъда. Съответно, аз ходя на такива обучения, за да съм това. Не просто, защото така ми харесва и мога да го правя и вярвам в себе си. И отивам на среща на социалните услуги и ми предлагат да работя с хора лишени от свобода. За мен това е предизвикателство, приемам го и отивам на срещата и всъщност виждам, че трябва да работя с един мой съученик. И аз го познавам, нали, но го познавам като дете, докато сме били ученици. И вече имам база за сравнение, къде мога да видя този човек наистина, нали, след като е с присъда, ще има ли промяна или не. Сега имам чувството, че това е друг човек. Все едно аз до сега не съм го познавала, наистина много е променен. И това си мислех дали да разгърна тази тема, дали да не я разгръщам, защото като си мислех за доброто и за лошото, всъщност пак това си мислех. Хората, които са там, са на място, което трябва да ги поправи. Ние не сме съдници. Те вече присъда си имат. Друг трябва да им даде по-висшата присъда, лоши ли са или добри. Ние трябва да им помогнем и да им дадем пътя, дали искат да тръгнат по него или не искат. Те не са прокажени и не знам. След като толкова много хора работят на това място, мисля, че и аз мога да работя с такива хора. И това е моята нова кауза. Тя ще стане. Беше много, много смешно, защото се прибираме след среща с Миленка и Миленка ми, нали, вкара ми и на мен идеята. На мен точно толкова ми трябва да видя Милена запалена и аз съм следващата. И прибирайки се към къщи, казвам на Митко, сега Милена и в затвора ще ме вкара. И Митко казва, ти си връзкарка там, познаваш началниците, което е вярно. И всъщност ми припомня, че можем да направим тази връзка. Сега ни предстои да влезем в затвора. И аз съм убедена, че и това ще направим и ще стане. Защото не трябва нищо да не спира. Пали ме, защото човека, за който тя с такава любов говори и трепери за него, всъщност е извършил много сериозно престъпление. А на мен като християнин, но винаги ми е било много трудно и съм си мислила, ако аз трябва да взема решение да простя на някой, който е наранил детето ми, примерно, дали ще бъда толкова християнин и ще мога ли да го направя. И всъщност съм убедена, че това ще е поредното ми предизвикателство, за да порасна аз лично.
Защото смятам, че точно там имам нужда да прекрача и тази крачка. Честно казано, в момента не разказвам по-детайлно, защото града ни не е толкова голям и не искам да давам гласност на това, с което искам да се захващам и с човека и така нататък. Но аз всеки ден разсъждавам. Кажи бе, мамо. Не сме на училище, се изпитваме после. Всеки ден разсъждавам върху същото. Ако този човек е наранил някой в моето семейство, аз ще искам ли да му помогна, както искам в момента. Искам да ви кажа, че по времето, когато му се повдигаше присъдата, аз съм от хората, които искаха тази присъда. Но ето с течение на времето аз вече имам друго мислене и друг мироглед и изгубих се някъде в думите си, извинявайте. И всеки ден си мисля точно това. Как се чувства семейството, което е изгубило някой. Обаче аз познавам и неговото семейство и всъщност те също са в такава от тази страна като на загуба. И не знам, трябва да бъдат подкрепени по някакъв начин. Колкото и да си емоционално, не мога за това не мога да не те препоръчам. Ти искаш ли да го кажеш това, което каза на мен? Да. Айде, кажи. Миналата седмица. Само така. Айде, кажи. Днеска, когато отидох на стадиона и видях едни 4 бокуци, които после ги взех и ги хвърлих. Защото какво направихме? Миналата седмица какво говорихме тук? Защото предната седмица Чилдор беше тук и каза, че трябва да си хвърляме боклуците. Браво, бе! Браво, бе! Браво! Това е заразното добро. Затова трябва да вярваме на Теодор, че за доброто трябва да се говори, защото то достига до такива малки същества, които после са следващото поколение и което трябва да носи това добро в себе си. Ето, че стига до тях. Само, че трябва някой да им го покаже. Затова трябва да се говори за това. Това на себе си го кажа. Агитирам колегите при събития да купуват от тая вода. Да. Абсолютно. Абсолютно. И не само това. Те продължават да се разрастват продуктите им. Той тази седмица беше и в университета, където работя, и направи презентация на студентите и донесе още много продукти. Имат нови неща. Има. Сега идват празници. Много по-добре е да подарим един такъв подарък с кауза. Не губиш нищо. Да. Същото нещо е с шарените чорапи, които събират парички за децата с синдром на Даун. Ние сме ги подкрепили и тях. Всички тези неща, които се развиват, трябва да продължават да се правят, защото ние го правим за децата си. Аз ви казах, ние започнахме, за да накараме децата си да мислят по друг начин. Защото в един момент си виждахме децата, повечето са по едно дете и си имат всичко и не знаят какво значи да нямаш нищо. И трябваше нещо да се случи. И тогава Катето, която стои най-отзади, Кати филм гледа, нали? Един филм гледа. Да. И това Just Do One направи поне едно добро. Започна точно така, за да накараме тези малките деца да излязат да раздават вода, да купуват билети за кино или нещо друго. Това не ни струва хора нищо. Това, не знам, случвало ли ви се да намирате едни малки бележчици. Катя, имаш ли в себе си такава бележчица? Сигурна съм, че имаш в чантата си. На пейката. Катя, тук ги вързва из целия град. Ето е тези малки. Аз ще си позволя да ги взема тук, за да може да се види. Много често из града може да намерите ето тези листчета, които... Точно така.
които, знаете ли колко пъти се е случвало на страничката ни да пишат хора, които са били отчаяни, тъжни, са преживяли нещо и това послание ги намират точно тогава. И е уникално. Ето, това е. Рисувай усмивка там, където трудностите са ги изтрили. Ето го. Нищо. Нали разбирате? Това е да напишеш едно послание и да отидеш и да го закачиш някъде в града. Докато се разхождаш, докато отиваш на работа, докато правиш. Нищо не е. Да купиш 3 води, с кауза обаче, и да отидеш и да ги подариш и така на хората, дето са на улицата. Едно от нещата, които сега ще се опитам да предизвикам младите хора, които са тук, е да ги изпратя за пореден път. Ние сме го правили, ама този път ми се иска да се случва по-често, при възрастните хора, които продават на пазара. Не знам, Монка, спомняш ли си, ама Монката има приятелство от там, от първия път, когато ходиха да раздават хранителни продукти. Нищо хора, едни турбички, които сме направили с храна и те отидаха и ги раздадаха на тези хора. Монката си беше купил тирлици, нали така? Разбирате ли колко малко е това? Ето. Да, това са едни картички, които пак Катито измисли. Така благодарим за един добър сладкар и за един добър готвач. Това може да го подарите на сервитьор, където ви е направил добро впечатление, където сте си хапнали нещо хубаво, може да го дадете на някой готвач. Носили сме на продавачки в магазина, за да се почувстват по-добре, само защото са любезни. Разбирате ли? Нищо, но може да накара някой човек да се почувства в момента супер добре. Независимо къде е. Нелюбезната продавачка може да има повече нужда. И ти си прав. Да, всъщност си много прав. Да, правилно, че можем да стимулираме и хората, които са нелюбезни в момента, с цел да ги накараме да бъдат любезни. Така че то доброто е така се пали от такива дребни неща и достига до доста големи други, ако ти искаш да го правиш. Започна по този начин от един филм, който Катито гледа и сега прерасна в нещо, което ние помагаме на около 50 семейства. И то помощта не е само с хранителни продукти, а е предимно, аз разказах преди малко, повече в това да отидеш и да кажеш на някого, че не е сам. Едно от най-силните моменти, които съм изпитвала, са в моментите, в които съм казвала на някой, че не е сам вече. И че има нас. И че може да разчита. Знаете ли колко хора има, които нямат на кого да разчитат? Които са сами. Абсолютно сами са. Звучи невероятно. Ако ти си имаш своята си среда и това, звучи невероятно. Обаче тези хора са сами. Аз видях много такива покрай Миленка. И Миленка познава хиляди такива, защото това са прекрасни хора. Жени, тази жена, за която разказваме, Жени е извор на истории. Катито ходи при нея обикновено и то е, всеки път е свързано с някакви истории. Ние отиваме да й правим някакъв ремонт, трябваше да се прави в тях. Тя ни разказа къде е ходила, тя е ходила по целия свят, разказва такива интересни неща. Обаче е самотна. Колко ни коства на нас да отидем за половин час и да обърнем внимание на някого? Ти имаш много такива истории. Имам, обаче не мисля, че трябва да ги разказвам и... Ама трябва. Какво казвате от предния път? Говорете за доброто. Говорете, ние не се изтъкваме... Искам да кажа, че няма за какво да се изтъкваме и да се правим на интересни тук. Няма да станем с това известни. Както виждаме, стават известни, тия се излагат. Да си доброволец и да се включиш в някаква кауза не значи, че задължително трябва да имаш изобилие от средства материални.
Например, по Коледа, аз не знам в някоя компания да няма коледни бонуси. Ми отдели някаква част от този свой си коледен бонус и зарадва и някой човек. Вместо да ходиш в мола 3 часа да се чудиш от разпродажба, какво ще си купиш, защото е Коледа и е черен петък и не знам какво, просто отдели там едни 50 лева и се включи в една кампания, защото 10 човека по 50 лева са 500 лева. 100 човека по 50 лева знаем колко са. Например, ние покрай работата ми имахме контакт с лица, лишени от родителски грижи. И ги водихме на една екскурзия, еднодневна. И на екскурзията едно момиче беше с толкова спластена коса, чиста, но спластена. И ми обяснява как си е купила прах за пране и колко добре е почистил косата. Просто защото те имат лични средства по около, не знам 100 лева дали има на месец, с които трябва да си купят дрехи, да си купят козметика, лични средства и така нататък. И миналата година в един център за настаняване от семейен тип, не във Варна, в друг град, но в момента не мога да се сетя в кой, имаха нужда от такива почистващи препарати. И вървейки тази кампания във Фейсбук, почистващи препарати, надали на някой ще му хрумне, че наистина е логично да се включи в такава кампания. Но аз вече, имайки опит от преди това, звъня на Теодор и му викам нещо да се включим, някой има ли с някакви препарати, нещо да съберем пари да купим. Само толкова му трябваше, докато му звъннах. И имаше 5 турби с рекламни пасти за зъби. Един негов приятел, стоматолог, рекламни пасти за зъби. Друг някой решил да се включи, купил сапуни и душ гелове. И така събрахме доста неща. Ето аз пак, всъщност, реално, ние събрахме за цялата център за настаняване, къщичка, грубо казано на наш език, къщичка, където живеят вече пълнолетни хора, които са лишени от свобода, малко след като са излезли от дом. И всъщност аз се включих, ето, нали, ако трябва да съм честна, не знам дали съм дала и 40-50 лева. Купила съм някакъв, аз купих лично прахове за пране. Не съм се включила с парични средства. Отидохме с мъжа ми, купихме праховете, след това от Теодор взехме всичко и една моя приятелка плати куриерската услуга. Тоест всеки един се включи с нещо. И съответно на много хора успяхме да помогнем с нещо хубаво, с малко средства. Лични малко средства. Ако например, се случва, сина ми празнува рожден ден и някой казва от родителите, които са поканени, които аз дори толкова добре не познавам, защото те са негови приятели от детската градина. Сега ще се прибера, ще разчистя гардероба и съответно, нали, еди си какво. Аз казвам, като разчистиш, обади се да взема дрехите. Директно, като чуя, че някой ще се включва в някаква кампания, познавам го, не познавам, директно му казвам, обади ми се, ще дойда да ги взема или по-скоро може би хората ми вярват, защото когато някой има нужда, аз директно свързвам дарителя с нуждаещия се и те успяват да комуникират помежду си. Не виждам сега някой да си подаря якито и аз да кажа, я ми го дай той яки, аз ще го дам на някой и ти да не знаеш то къде отива. Директно връзката се случва. И така искат, но да, като вече имаш доверието на някой, но наистина не са нужни много средства, за да можеш да помогнеш на някой. И другото, което е, като видиш един гладен, не е нужно да му купиш една торба храна, аз му казвам да му сготвиш и да му дадеш. Не, научи го сам да може да си набавя необходимите продукти. Мотивирай го, стимулирай го, помогни му. Аз се запознавам с разни хора случайно, дали покрай работата си, дали в живота си. И после 6 месеца, примерно, с тях комуникирам. Или нали, някакъв дълъг период, или една година продължавам сега, дай малко да променим визията, дай малко това. Затова не са нужни средства. Нужно е просто, както тя каза, някой да те подкрепи и да те стимулира.
И другото оправдание винаги, аз съм дете на разведени родители, аз съм от бедно семейство, ти сега там си седнала и ми говориш, ма не, всички сме минали през това. В смисъл, не всички, но много хора има от такива семейства и това не е оправдание. Това би трябвало да ти е стимул. Това е оправдание да не правиш нещо по-скоро. Много мъничко трябва и много мъничко трябва, за да подтикнеш някой друг да го направи, защото когато се обърнеш към хората и им кажеш конкретна нужда, много бързо се случват нещата. Защото хората са готови, просто трябва да има някой, който да забележи каузата. И ако си поставим за цел ние да сме тези, които ги забелязват каузите, винаги се намира кой да подкрепи. Днес ми изпратиха клипче. Тук има доброволците, които ходихме да помогнем на 3 деца, те вече са така, тинейджери. 3 тинейджери, които в момента им намерихме общинско жилище и го ремонтирахме изцяло, защото беше пълна скръб. Вътре беше много зле, като отидахме. Сега обаче вече жилището е почти готово. И днес баткото ми изпраща снимка, как средното момиченце мие чинии и се подготвят вече да живеят там. И няма по-голямо удоволствие това. Тия деца до сега живееха в една мръсотия, не мога да ви опиша каква мръсотия. И беше много трудно. И сега ги виждаш как те искат да са нещо различно. Как, когато има някой да се застъпи за тях, защото роднините им на погребението на баща им бяха готови да ги разкъсат. И сега продължават да създават проблеми. Това са роднините им. Просто и виждаш сега как тия деца израстват и виждаш как малката се обръща и ми казва, аз няма да спра до тук. Аз ще стана различна. Аз няма да съм като каките ми, дето се ожениха много бързо и направиха по едно дете и сега всичките са разведени и се чудят как се гледат. Аз ще стана различна. Ама защо? Защото някой е застанал до нея и е казал, ти можеш. И аз съм убедена, че когато искаме да подкрепяме хората, това се случва. И затова, Миленко, си добър човек. Защото заставаш за такива хора и го правиш. Защото възпитаваш едно малко човече, което вече знае какво е да е добро. Така че... Добре, обаче живеем в един свят, в който това, което е нормално, всъщност изглежда ненормално. Всъщност най-нормалното е да сме такива. Обаче света е такъв в момента и за това трябва да се говори за тия неща, за да можеш да запалиш. Защото аз имам привилегията да стоя срещу вас сега и аз виждам искри в очите на много хора тук. И знам, че когато се наложи, с много от вас вече ще можем да работим по друг начин. И знам, че имам на кого да разчитам. Имам тук хора, които ми звънят редовно. Имам си един Стевчо тук на среща, че ми е пред очите. Звъни и казва, какво имаме да правим. Между другото, Стевчо е тук отзад. Имаме ни чували, дето тази седмица трябва да ги пренесем в един център за спасени кучета и котенца. Защото това са дрехи, които не стават за да се дават на хора, има твърде така. Така че трябва да отидем сега да помогнем на домашните любимци. И така, задачка просто. Имаме много неща, които можем да свършим. И за това на мене ми е важно да бъдем обединени. И да се съберем всички тези, които мислят по този начин и живеят по този начин. За да може да променим нещата. И те да станат по-различни. Защото съм сигурна, че можем и ще го направим. Още няколко идеи. Преди 2-3 седмици, нещо такова. Ние имаме един съвет, и цела да кажеш, което искаш да кажеш, аз докато разкажа. Правим си тук, събрали сме се, даваме, всеки дава идеи, какво смята да прави и какви са ни идеите за доброволчество, какво можем да правим. И аз имаше едно събитие, което бяхме организирали и аз, незнайно защо, съм казала на Миленка с 1 час по-рано. И съответно Миленка идва и аз си казвам, Миленче, извинявай, заблудила съм те, събитието не е в 5, а е в 6, ама сядай тук и давай идеи.
Честно, не можахме да изземем думата. Насякъде имаше подкрепа и желание и това. Такива хора ни трябват. Това искаме да правим. Искаме да бъдем различни. Чакай сега, извинявай. Първо кажи. Така или иначе, като казахме, ще трябва да се грижим за животните. Когато се върнахме от едно място и когато се върнахме и видяхме едно кученце, което беше до една кофа за боклук и което го взехме и изкъпахме го и го нахранихме. И после какво се случи? Появи се собственика ли? Намериш ли се на кого е това кученце? Да. Намери се и го върнахте? Да. Ицето малко му беше мъчно, че трябваше да го връщат това кученце. Да. Нали, Ице? Да. Обаче Ице е добър и го върнаха кученцето. Но първото нещо, което сте направили, това да вземете кученцето, е много добро. Това е много добро, Ице. Да. И искам да продължаваш да си такъв голям човек. Разбираш ли? Защото всъщност мисля, че в най-скоро време, ние миналата седмица ще шегувахме и се направихме едно интервю тук със Ицето. Обаче аз много скоро ще го поканя като доброволец тук да ми разказва за всички добри неща, които прави. Защото Ицето хори с майка си постоянно. Нали? Децата на доброволците са осъдени да бъдат доброволци и да служат. Може да попитате моето отзади, което днеска за пореден път се наложи да води за ръката малко дете, а той не понася малки деца. Обаче няма избор. Така че гордея се с теб. Много се гордея с теб. Разбираш ли? Да. Защото си един голям човек. Кажи, защо се казваш Христо? Защо се казваш Христо? Не знам. Защото си подарък. От Исус Христос. На него ли си кръстен? Да. Знам. Между другото, Ицето веднъж се помоли за подарък. Той винаги... Пак едни такива случайности, но Ицето се беше помолил за един подарък и точно тогава... Борислава му го донесе. То не беше от нас. Сина ми се казва Христо, защото ние решихме вкъщи да си имаме домашна икона и се включихме в благотворителна кампания Майки за донорство, където превеждаш някаква сума и съответно друга майка, която е изработила сувенир или в кампанията, в която се включваш, една майка изработва, друга купува и така се събират средства. И аз преведох сума за икона и имаше 3 икони, казах да ми изпратят по избор и ми изпратиха на Исус Христос. След това, 2 месеца след това, разбрах, че съм бременна и ние имаме на работа група по иконопис и помолих ръководителката да ми направи икона по нейн избор, защото тя е доста религиозно, освен че води групата, и тя ми избра да ми направи икона на Исус Христос. И съответно детето, то нямаше как да не е Христо. Той се знае, че е подарък от Исус Христос. И един ден сме седнали вкъщи и той описва една кола, робот, как иска как да изглежда, каква да бъде. Пък то беше или пандемия, или студено нещо. Бяхме възпрепятствани, но по принцип нямаше веднага да изляза и да му я взема. И му викам, качваш се и там на секцията, отиваш на иконата и си казваш всичко, което си искаш и то ще ти се сбъдне, нали? Знаеш, трябва да го желаеш силно. И той отива и си обяснява, ама той толкова вярваше, че ще получи това, което иска, и си описа колата, която иска, как ще я получи, всичко детайлно. Повярвайте ми, нямаше 20 минути, в които минаха от неговото описание. Борислава ми звъни и ми вика: Миленка, тук има едни играчки за Ицето, да дойда да ги донесем път към Владиславово. Ми викам, добре, донеси ги. Носи ги и вътре е точно тази кола. Ако искате, вярвайте, на мен ми е истина, вие ако искате, го приемете. И по принцип, аз когато силно искам нещо, само и се обаждам
и давам насоки какво мисля да правя и то просто някак се получава. И затова тя ми е така прекия път. Между другото, шегуваме се, нали, но семействата, наистина хората трябва да бъдат обърнати към вярата, не да се страхуват от нея. Защото те се страхуват от църквата, че всички са сектанти, че са някакви страшни хора, ще ги обсебят. Аз искам да ме обсебят, обаче детето ми да е добър човек, а не да диша райски газ в дискотеката. Ако това е обсебване, нека да е обсебено. Нали, кое е лошото на това? Всеки сам да си избира как да нарича Бога, в който вярва. Аз и сега да дойде някой да ме покани на среща в джамия и в джамията ще отида. В смисъл, не деля хората нито по цвят на кожата, нито по религия, нито по езика, който говорят. Но всеки трябва да бъде подкрепен и да вярва в нещо добро. Да го вярва, пък дали е добър човек. Ако вярваш, няма как да не бъдеш добър човек. Ако вярваш в доброто, ако вярваш в това, че света може да бъде по-различен. Ако вярваме в това, че можем да бъдем добър пример, и аз мисля, че тук в мен имам един много добър пример, научен от майка си и баща си, за това, че трябва да сме каквици. Добре. Добри. И какво да правим? Какво искаш да пожелаем сега на хората? Да бъдат по-добри? Да помагат. Друго какво? Да се прибират бокуците, да им кажем ли? Не хвърляйте бокуци. Защо да ни хвърлят бокуци? Кажи им какво се случва. Не трябва да хвърляте бокуци навънка, защото така замърсяваме природата. Да помагаме и на животинките също, нали? Да. Особено тези, дето са на улицата. И на тях трябва да помагаме. Така се възпитават добри деца. И аз ви благодаря, че бяхме отново заедно. Ние ще приключим сега само с предаването, което записваме. А пък заедно тук ще продължим с поредното добро нещо. Ще направим един стъклопис. Миленка ще ни помогне за това. Имаме материали. И след това може всеки да си закупи на символична цена това, което е изработил, или пък да го остави, ние ще направим един базар и ще ги продадем и така ще можем да зарадваме повечко деца за празниците, а пък и техните родители. Следващата събота от 18 часа ще имаме пак тук среща с Ирена Крачмарова. Ирена също е един прекрасен и много добър човек, творец, който работи с деца и заедно с нея, освен че ще си поговорим пак за добро и за хубави неща, заедно с нея ще се научим на техниката иглонабиване и ще си направим едни топки. Вече сме приготвили материалите, така че ви очакваме следващата събота. А сега заповядайте и тук отзад, който иска да се почерпи. Имаме почерпка, а пък останалите почваме да творим. Заповядайте.